Здравейте! Здравейте! Ние сме Силвия и Мануела. В днешната ни среща отново ще говорим за храната, този път през призмата на психологията. Нашата гостенка е с дългогодишен опит в областта. Става дума за Любомира Манчева, която е психолог, психотерапевт, хипнотерапевт, семейен консултант и психодраматерапевт. Тя участва в инициативите Психодраматична работилница и е сред разработилите програмата Живот на килограм. Пожелаваме ви приятно слушане и дано разговорът ви е поне толкова полезен, колкото беше и на нас. И сега ви представяме нашия втори гост от поредицата, която е насочена към съдържание, което е ориентирано към родители и учители. Всъщност ще оставим пространство тя сама да се представи и да разкаже малко повече за инициативата, която представлява. Заповядай, думата е твоя. Здравейте! Любомира Манчева съм аз и от 13 години съм психотерапевт. И ако сега трябва да си избирам пак професията, според мен пак ще си избера тази. И като специалист и като родител, всъщност съм наясно, че е много важно и родителите, и учителите да се чувстват информирани и спокойни. И оттам и децата се чувстват спокойни. Може да Да. малко и за тази прекрасна инициатива Живот на килограм? Живот на килограм е наистина, според мен, прекрасна инициатива, защото тя има за цел да предотвратява появата на хранителните разстройства. Нещо, което в последните години го забелязвам аз и колегите ми, с които създавахме проекта Милена Ташкова и София Фердинандова, че една голяма част от нашата клинична практика. И това продължава да бъде така. Аз и до ден днешен работя с хранителна проблематика, хранителни разстройства. И проектът е дългогодишен, безвъзмезден и той случва, т.е. ние случваме през проекта различни интерактивни срещи, дискусии с учениците от една страна, учителите, психолози, социални работници и родители, с идеята да могат те не само да знаят какви са рисковете, какви са маркерите при една хранителна проблематика или пък при хранително разстройство, но и да имат идеята за това колко е необходимо всъщност ние всички като общество да работим в тази посока и съзнателно да си даваме сметка, че за да не се стига до там, всъщност има път и този път може да бъде извървян само ако отворим съзнанието си за това колко е важно и колко всъщност страшно е да се стига до едно хранително разстройство, както за човека, който страда, така и за цялото семейство, така и за целия клас. И за цялото училище, включително там за цялото общество. Виждате как всички системи са навързани и като едни скачени съдове, едното без другото не може. Ако има страдание на едно ниво, има страдание на всяко едно друго. Да, а понеже каза, че има път и тук е следващия ни въпрос, всъщност, кога започва пътя, кога родителите могат да кажат на децата да въведат темата за пълноценното хранене, за връзката на храненето и здравето, чисто от психологическа гледна точка, коя възраст би препоръчала? Според мен това е процес, който започва още от началото на живота на детето. Да не кажем дори, че това е процес, който включва и пренаталното развитие на детето, защото касае връзката майка-дете по един много категоричен начин и още от първи момент, в който ние сме наясно, че очакваме детенце, всъщност това е един момент, в който ние започваме да възпитаваме това дете и да му даваме важните послания за живот. Така че е много важно какво е отношението на родителите към храненето, ако щете, какво е отношението на майката към храненето, как тя възприема целият този процес, как това е било в нейното семейство.
семейство, дали докато са се хранили хората, гледат, да кажем, новини, или те се хранят и съзнателно случва този процес. Включително и кой къде сяда на масата има значение. Много често това показва иерархията. Въобще около процеса на хранене има много символика и много неща, които си струва да интерпретираме и които да се замисляме. Така че тук основното нещо от към послание, което бих казала е децата децата следват всъщност това, което ние правим. Тоест ние да не разчитаме много на това, че това, което говорим, е това, което те следват. По-скоро те следват това, което ние следваме. И тук идеята за пример е много важен. Така че каквито и да са нашите послания относно хранителното поведение, относно това, което е здравословно, е важно да ги даваме през личния си пример. Как го правим вкъщи? Как сядаме на масата, дали сядаме с отношение към храната, благодарим ли на храната, дали всъщност се храним всички в мълчание и дали това мълчание означава, че нямаме какво да си кажем или че това е едно мълчание, което, да кажем, е свързано с това, че всички ние осъзнаваме този процес на хранене и се наслаждаваме на храната. Включително и какво пазаруваме. Децата, когато отидат в магазина, всъщност избират неща, които ние преди това сме купували. Те не се, както може би сте забелязвали, че като се отиде в хранителния магазин, те отиват на щанда там, където ние вече сме били. Тоест, те няма да отидат там, където не сме ходили и не сме купували, въпреки че магазин е усеян с какви ли не стоки, с какви ли не хранителни продукти. И другото, което е много важно, всъщност е да зачитаме нуждата. Това е едно от основните неща. Нуждата на децата, да разпознаваме тяхната нужда, кога те наистина са гладни. Защото знаете, че има подходи, които във времето така са останали поради ред причини. Дали една лъжичка за мама, една лъжичка за татко, хайде сега една лъжичка за баба. Ако не си изядеш цялото, може да те вземе турбалана. И сами виждате, че всичките тези послания, те са много през страха и много по-малко или пък въобще през зачитането на нуждата на детето. Така че е много важно да яде детето, когато то е гладно, не когато родителите са гладни. Защото в бъдеще се случва това, че в психичния свят на детето се става едно противоборство. И тъй като ние всички носим психичните образи на нашите важни, значими фигури, които са ни отгледали и ни отглеждат, в един момент ние искаме да отстоим себе си, но същевременно има едни много значими фигури и гласове, които също така ни казват: хайде сега, че може да те вземе Баба Яга. Баба Яга ще дойде. Чуваш ли сега това тропане? Това е може би защото идва. И вътре в вътрешния емоционалния свят става една борба между нас и тези значими фигури, между вътрешното дете, това, което всички си имаме, и гласовете на нашите авторитети. И това води до конфликт, води до страдание. И това страдание, този конфликт е в основата на хранителната проблематика и въобще в основата на хранителното разстройство. Да, много ти благодарим за това, което каза и всъщност ти направи мост към нещо друго, което искахме да те питаме. Каква е ролята на приятното преживяване, свързано с храната и с изграждането на вкусове? И това противопоставено на страховете, всъщност в какво може да се фокусират родителите, за да избягат от вменяването на страх при децата през приятното преживяване? Да има идеята за усещането за детето, нали? Това, то в момента наистина каква потребност има? Дали
това е потребността на детето и ако потребността е да се храни, то наистина този процес да е един процес, който да кажем да изключва някакви такива странични неща, да включим телевизията или да пуснем някакво интересно видео или някакви бейби TV сега с хора, с които работя, обсъждаме тази тема. Тоест това, някой би казал, нали, за детето е много приятно то да си хапва и да си гледа бейби TV. И то си хапва и си гледа. Въпросът е обаче, че всъщност това не създава добри хранителни навици, добро хранително поведение. Т.е. като казвам добро, имам предвид хранително поведение, което не работи за в бъдеще. За детето и някакси тук се премесват стимули и е много важно ние да не трябва да сме в една позиция, в която да трябва да правим театър, за да яде детето и да казвам, то е злоядо и ако не му пусна телевизия, то или не му правим театър и всички бабата, дядото, бащата, всички участват, някой нещо прави, за да яде детето. Тоест, приятно не в този смисъл, а приятно по-скоро в посока на това да има така нареченото съзнателно хранене. Даже могат родителите да правят и учителите, разбира се, такива кратки упражнения, преживелищни упражнения, в които да кажем да опитат какво е да хапнат едно парченце от нещо, да кажем парченце ябълка или парченце банан, с абсолютното осъзнаване какво точно се случва, какво ако го помиришем, какво е след това, като го докоснем до устните, какво е усещането на консистенцията, след това какво ако го вкусим и вече какво се случва в устата, рецепторите как реагират, когато сдъвчем храната, после какво е, когато храната остане и се затопли и какво регистрираме. Тоест тук да се обърне внимание наистина на процеса на хранене и какво точно се случва. Включително и можем да обърнем внимание как тази храна е дошла до нас. Какъв път тя е извървяла, защото когато ние живеем, да кажем, в града, нямаме идея как се съдят домати, как се съдят картофи, пък ние си обичаме и си ядем, и си ги търсим, отиваме в плод зеленчука, намираме ги и ги купуваме. Въпросът е, че това не е мястото, на което те са били създадени, а е друго място. То е с разкази, които включват пътя на храната, с такива преживелищни упражнения, в които наистина да има концентрация. И това е нещо, което аз правя при хората с хранително разстройство, защото знаете, че там мярката е загубена. Колко човек да изяде, не може да го контролира. И затова тук се учи, изгражда се нов вид хранително поведение, което всъщност през подобен тип упражнение човек разбира, че може да изяде много по-малко количество и всъщност той да се усети заситен, да му е удовлетворяващо, защото, да кажем, при хранителното разстройство или хранителната проблематика ядем не защото сме гладни, а защото всъщност през храната ние се опитваме да задоволим друга наша емоционална нужда. И това е ключовото. Затова това въвеждане на храната ми се струва изключително важно, как се случва и как ние въобще се храним, дали се храним прави или сядаме на масата. И ние самите възприемаме този процес като един ритуал, който ние храним нашето тяло и му даваме това, от което има нужда. Това също може да бъде разказано от децата и от учителите, и от родителите. Могат да бъдат прочетени книжки, има много в тази посока, за да бъде показано всъщност колко е важен този процес, защото когато тялото спре да работи, всъщност всички знаем какво става оттам нататък. При хранителното разстройство тялото сякаш е единственото. Ако тялото ми изглежда по определен начин, значи аз имам пълното щастие. И ето виждате, че човек се възприема като тялото си, въпреки че ние сме много повече от това. Да, така е определено. И тук много ми се иска да засегнем и темата с захарта, защото някакси тя е много спорна във връзка с пълноценното хранене, но пък от друга страна аз като родител виждам колко е трудно това да бъде избягвано, защото продукти, които имат захар, са просто навсякъде. И дори в къщи да не се консумират толкова много, те просто заливат децата. Къде е мярката в това родителя да ограничава, да не ограничава от една страна, от друга страна много често
има и в поколенията разлика в разбирането с това. Ето ти бабо бомбонче, защото аз те обичам, знам, че на бомбонче нищо няма да ти стане, но пък това е един навик, който се създава в децата. Аз лично имах много големи конфликти вътрешни и знам, че повечето родители това наистина ги вълнува. Може ли малко да разчепим така и тази тема? Ами, мярката според мен е в липсата на крайности. И да няма забрана ми се струва много важно, защото когато една храна стане забранена и ние категорично я забраняваме, пък виждаме, пък детето вижда, че някой друг уяде, отива на детската площадка и вижда, че ето това е възможно да се случи, отива при баба си и при дядо си, там му се разрешава. Да кажем, важно е да няма категоричната забрана, защото в някакъв момент това води до конфликт. Това, което е било забранено, всъщност в един момент може да стане изключително желано и в някоя фаза от развитието може да през процеса на бунта детето да по този начин да осъществи своето си отстояване, борейки се с родителя и да кажем, изключително много може да го прави през храната, през това да избира храни, които са, да кажем, забранените в семейството. И това може да е един процес на идентифициране на себе си, нали, който много често минава от една страна през отъждествяването, може да мина от друга страна през това човек да се отграничи. Нали, това сформира личността. Така че тук според мен е важно като родители или въобще като хора, които имаме честта да възпитаваме личности, да внимаваме да не е в крайностите, да не е през забраната. И каквото и да се случва, е важно да се обясни всъщност какъв е смисъл на това, което се казва. Каква е причината, да кажем, да не се яде всеки ден по 3 пъти сладко. Защото действително е важно да си има това предвид, тъй като чели сме изследвания всички и сега можем да проверим в интернет. Има връзка между сладкото и, да кажем, някои психични разстройства, или състояние по-скоро, не би ги нарекла разстройство, но да кажем хиперактивност и дефицит на вниманието е нещо, което много пъти е изследвано, има връзка с употребата на захарта. И е важно все пак да съблюдаваме тази рамка, но през обяснението и през това да кажем, да обясним и може, разбира се, това да включва, при баба ти и дядо ти може би това е възможно, вие може би с тях си имате някакви други уговорки, с тях нещо друго сте се разбрали, но тук между нас нещата стоят еди как си и да поставим нашите правила за това. И това не е беда, всъщност, че може нещо да се случва в разширеното семейство, което ние не правим. Важно е ние да оставаме постоянни в посланията, които даваме вътре в нашето нуклеарно семейство. Нали, в семейството, което е всъщност ядрото на всичко. И там посланията, ако са последователни и ясни, не мисля, че е беда, ако се случва нещо различно при бабата и дядото. Това може просто да бъде изговорено, че там е така, но тук не е така. Много ти благодаря за това, което каза. Така аз гледам на този разговор и на обясненията като дългосрочната инвестиция, която всъщност много възрастни, често за да имат бързо решение, е възможно да пропуснат или да пренебрегнат, и всъщност този разговор, това обяснение, мисля, че е много важно и така ти го подплати с това, което каза. Искаме да те попитаме за каква е основната причина за възникване на хранителни разстройства и дали съществува генетична обремененост. Всъщност едно хранително разстройство може ли да очуми от само себе си или е нужно да има някаква подкрепа за детето, тинейджера, което... За родителя. Ще започна от последното, както ме попитахте. Не съм виждала да отшумява от само себе си. Не мисля, че това е възможно, защото всъщност хранителното разстройство е тежка психопатология и във всички случаи има нужда от лечение, което да бъде проведено от специалисти. И тук говорим от екип от специалисти. Нали? Моля те само, извинявай, че те прекъсвам, много важно според мен да кажеш кои са тези специалисти.
Да, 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 добре. Психотерапевт е единия. Налага се да се работи в нередки случаи с човек, който е с медицинско образование, т.е. с лекар, медик. Хранителен специалист също е другото лице, което е много важно. Има сложни случаи, така да ги нарека, които могат да изискват и включването на психиатър в някаква остра фаза на хранителното разстройство, където да се включат медикаменти за определено време, за да може, наобщо казано, да бъде понижена тревожността и да можем ние, психотерапевтите, да си свършим работата и всъщност да работим върху психичния свят и да работим с емоциите, защото когато става дума за хранително разстройство, ние всъщност имаме да разрешим конфликти, които са на емоционално ниво. И тук важно е да се разбере каква е функцията на храната, т.е. дали функцията на храната е защото човека бяга, защото човека търси разнообразие, защото да кажем, го утешава, и трябва да се разбере всъщност кои са дълбоките скрити нужди, които са скрити зад фасадата преяждане, например, или зад фасадата недохранване. Ако имаш вода, пини. Да, ето, нуждата от вода. Да разберем всъщност каква е нуждата, за да можем да продължим. Защото ние в случаите с хранително разстройство не можем да продължим. Както ето сега аз мога да преодолея това и да продължа. Но когато е при хранителното разстройство, това е непреодолимо, защото това са базови нужди на личността, които няма как да бъдат прескочени. И те изискват всъщност изисква това човек да разбере себе си, да вникне, да се изправи пред страховете си, да се изправи пред гласа на вътрешния си критик, който е смазващ, който е жлъчен, който е безпощаден, да се изправи пред начина, по който възприема тялото си, да се изправи пред себе си и всъщност да види дали може да приеме себе си такъв какъвто е. Може ли да има истинско приемане и да изпита съчувствие, дори да бъде милосърден към себе си, защото при хранителните разстройства там е ожесточена битка със себе си. Това е борба със себе си, буквално на живот и смърт. И автоагресията е толкова силна, че при анорексията знаем всички какво се случва. Буквално чезне, плътта чезне, функциите спират, системите спират да работят. И това е една наистина даже не е битка, то е война на живот и смърт. Така че да се разпознаят вътрешните нужди е изключително важно, за да може човек да остане в живота. И да види сега какви са други начини, кои са конструктивните, здравословни начини той да задоволява тези си нужди. Защото очевидно, като се изядат, да кажем, 10 опаковки от това и 5 от другото и 16 от тези кое си, това не ни засища. Не засища потребността ни от това да имаме приятели, потребността ни от това да кажем да имаме гадже в училище и да ни харесват момичетата или да ни харесват момчетата, потребността ни от внимание от страна на родителите, да кажем. Това няма да стане независимо колко храна изядем. Така че е много важно да се регистрира тези болезнени точки, този глад на емоционално ниво, за да може той да бъде заситен по здравословен начин и вече тогава човека може да продължи. Това трябва, разбира се, с години. Аз имам случаи, в които излекуването е с години, но е възможно. Тогава, когато човек иска и е мотивиран, има сериозна родителска подкрепа, се случват нещата и всъщност лечението е възможно. Любомира разгърна така по един много за нас полезен начин всичко, което те питахме. Имахме още много въпроси, които искахме да ти зададем, но за съжаление времето ни в момента изтече, 11 часа е. Благодарим ти най-сърдечно. Да, много благодарим. Вярвам, че това ще е изключително полезно и за хората, които ни слушат.
и пожелаваме много успех с нещата, с които се занимавате и ще се радваме да продължим съвместната работа и занапред. Също така ще се радвам изключително много и както нашия процес с вас е път, така е път и лечението и всъщност да не се изненадват хората, че не става отведнага. И понякога наистина има нужда да се спре, може да се види, че нещо отива в както е било и да изглежда все едно нищо не се е случило. Това не значи, че промяната не се е случила. Много често промяната включва паузи, включва спирания, включва, може би, известни връщания, но това не означава, че тя не е в ход. Така че е много важно да си има предвид, когато става дума за храната и въобще хранителното поведение, хранителната проблематика и хранителните разстройства, че това да умеем да оставаме постоянни и търпеливи и да си даваме това, което ни е нужно, защото ако сме в позицията на родителя или на учителя, е много важно да видим в един момент и нашите нужди, за да можем да съпътстваме другия по достатъчно добър начин и да му бъдем от полза в този процес. Благодарим ти отново, Любомира, и си пожелаваме до нови срещи. До нови срещи! Благодаря. Всичко добро! Всичко добро.